Здравейте на всички братя и сестри! Надявам се това видео да се разпространи навсякъде, защото аз днеска преживях много страшно нещо. В 5 часа сутринта се събудих, незнайно защо. Викам, рано е за работа. Лягам да спа, но аз не спа, аз направо си имах видение. Като днес е 31 декември и всички навънка седиме и чакаме топовете. Обаче аз не видях топове. Брати и сестри, аз видях края на света. Аз и моето другарче, моята малка дъщеричка бяхме навънка и чакахме топовете. Обаче някой ходи и аз видях как ходи и земята се руши. Господ вече не ни издържа. Направо се руши земята. По едно време гледам топовете, обаче така и не ги видях. Излезе Господ с едни огромни облаци, както си в момента черно, така стана чисто бяло. И каза: добър вечер на всички. От днес няма да има телевизии, от днес няма да има това, няма да има онова. Обаче аз не помня, защото бях в шок, както съм още. Не мога да повярвам. В този момент, като дойде Господ, дойде Исус. Те ни направиха един поздрав, изпяха някаква песен, дето не я знам. Изпяха една песен, братя и сестри. И в този момент сякаш тока спря. Аз не видях топове. Аз видях края на света. Как всичко се руши. Апартаменти, блокове, къщи, земята се отвори. Всичко потъна в дън земя. Аз видях датата, часа. Видях на 31 декември 12 часа. Попитах сестра Люси какво е това. Тя каза: просто няма време. Покайте се, братя и сестри, защото Господ много скоро идва. Идва, чакат ни тежки времена. Покайте се, дайте се на Бога, защото Бог идва скоро.